Струва ми се, няма причини Сашо Ангелов да е недоволен. Ще разберем от самия него. Първо, честита победа, доста гръмка за Ботев Враца. Къде бяхте по-силни днес срещу Септември? По-силни бяхме в оползотворяването на головите положения. С започването на първенството изтърбахме по една дозина положения, за сега пък ги вкарваме, което е плюс за нас. Имаше притеснение след матча с Левски, след победата на Герена, че футболистите могат да започнат да летат много високо. Днес не изглеждаше така. Явно всички са здраво стъпили на земята и това се личи от резултатите. Това е много хубаво. И ще искам да продължа още 3 мача остават до края. Да го запазим това. Но може да звучи клиширано. Аз много забележки виждам в играта. Какви сте, какво не ви хареса днес в ваша игра? Не можехме. Защитата добре се справихме, но в среда на терена не. Това не ми хареса. Мисля, че трябва да. И дори да работим, но ние имаме всеки мач по двама наказани. Това е голям проблем. Валери Божинов бе заменен на почивката. Каква е причината за това? Моя преценка е това. Моя преценка, мисля, че не сгреших, но Валери Божинов тук да дига духа на момчета, на това с опита си и започна се в последните мачове с Левски, с Черно море. Вече започна да го виждам така, както го помня. Ако не се лъжа, Черно море вече, вие сте с равни точки с Черно море с този успех, с по-добра голова разлика обаче, така че по-настоящен Ботев Враца заема 6-то място. Как ви звучеше това изказване в началото на сезона? Изобщо виждали ли сте подобно развитие на сезона? Вие ме знаете сега в момента. Това верно ли? По голова разлика ги спревърна. Ако не се браво, лъжа. Браво. Браво. Да, но продължаваме пак така. Как ми се е виждало? Кончо може да отговори, но браво, че има още колко? 15-16 кръга, 15-16 кръга, за това, че не може да сега 6-то място. Няма да сливаме с класирането. Просто да може да задържим до края. Добре, господин Ангелов, благодаря ви. Чухте мнението и на старши треньора на Ботев Враца, Сашо Ангелов. Споделител, че има резерви към играта на своите възпитаници. Въпреки това, факт е, че победата за Ботев Враца в днешния ден се бе доста гръмка. Сега обратно към нашото коментарно студио.